аз искам да започна с това, с което ние българите винаги го започваме този празник. Върви, народе възродени, към светла бъднина върви, свежомостата сила нова, съдбата си ти поднови. Към мощната просвета, световна черва върви, отвъд неизменна воля, напред и все напред върви. Отвъд неизменна воля, напред и все напред върви. Веднага става ясно защо трябва да се събираме. Защото трябва по-често да имаме поводи да пеем най-хубавите наши песни. Иначе ще ги забравим, няма да можем като българи да стоим здраво на краката си. Аз не знам дали ще споделите моето мнение, но за мен това е най-светлия, най-хубавия, най-слънчевия български празник. Защото братята Кирил и Методий са ни дали азбуката, с която ние успяхме да минем през най-трудното време в нашата история, да останем заедно, силни, да бъдем българи, да сме народ. И ние сме дали нещо на света. 300 милиона души пишат с тази азбука. И когато идваме тук в Брюксел, минаваме покрай Европейския парламент, на първия ред първите думи са изписани с кирилица. Европейски парламент. Една от трите официални азбуки на Европейския съюз. Азбука, която ни е дала възможност да запазим културата си, да запазим своята национална идентичност и да помогнем на славянските народи да бъдат заедно. Искам да ви благодаря за това, че започвате една традиция на този ден да се събираме от 11 до 5 ще бъде днес тук в Брюксел, който мине, ще може да послуша хубава музика, да се хване на корото и да можем този празник да го водим от град на град. До година казвате къде ще бъде? До година най-вероятно в Лондон или в Барселона, защото има много българи и искат да отидем там в българската общност. Така, а от името на тези, които живеят в Брюксел, аз искам да ви гарантирам, че празника до година тук в Брюксел ще продължи, независимо къде другаде, вие ще бъдете. Тук разбрах, че има именици. На имениците да им е свето, името да сте живи и здрави. И на всички пожелавам от сърце да сте винаги заедно, да се хванем за ръце, да живее България! Да живее България! Добър ден, госпожо Георгиева. Какво става днес тук, на този прекрасен площад Деспания в Брюксел? Днес празнуваме един от най-светлите дни в календара на българите, 24 май. Деня на българската просвета и култура и на славянската писменост. Организирани сме се сами с ансамбъл от Сливен, който
До 5 часа ще свири на този площад за всички, които минават, българи и гости на Брюксел. Ние сме дали една от трите азбуки на Европейския съюз. И на нея пишем не само ние, а 300 милиона славяни. Това, че можем да сме заедно днес, показва, че българският дух е много силен в Брюксел. Доколкото знам, всяка година се прави на 24 май такова празнуване. За в бъдеще ще ни кажете ли нещо? В минали години имаше по-богата програма. Какво ще следва до година? Всяка година организацията е различна, зависи от това кой е нашия партньор. Ние каним българите в Брюксел и те идват със своите идеи как да празнуваме. Тази година инициативата е на фондация Сливенския бряст. Това е дървото на годината миналата година и то много ентусиазира сливенци да търсят контакт с българите в Белгия и другите градове в Европа. Тази година празникът е от 11 до 5 тук на този площад. Няма никаква официална програма, освен музика, танци, български дух. Това, което ще видите до година, е и връзката с българското училище. Ние се стараем да можем на 24 май децата, които учат в българското училище в Брюксел, да се почувстват част от голямата българска общност, от славянството. И до година ще ги видите и тях тук на този или на някой друг площад, където ще бъде празника. Благодаря ви, приятен ден ви желая, приятен празник. Вие живеете в Белгия, в България. Как попаднахте тук на Плас де Еспайн днес? В България живее в град Варна, а от 8 години живее в Германия, в град Вупертал. И решихме, група българи, видяхме в интернет за събирането в Белгия и решихме да дойдем тук и да празнуваме заедно с другите българи. От Вупертал идвате специално в Брюксел по случай това празнуване, така ли да ви разбирам? Точно така. Специално за това празнуване се събрахме и решихме да дойдем да празнуваме с другите българи. Колко километра от Вупертал до тук? Около 240 и с объркването стана 350. До година ще дойдете ли пак? Със сигурност. Предполагам, че ще дойдем. Обещанието на организацията е, че до година ще има по-голяма програма, както в минали години, много отдавна. Значи да ви очакваме. Да, аз бях чувала, че минали години става още по-голям празник. Дано и днеска да дойдат още хора и да си направим един хубав голям празник. Откъде идвате? Как попаднахте в Брюксел? Добър ден! Честит празник на всички българи! Ние сме фондация Стария бряст, която е продължението на конкурса Стария бряст дърво на Европа. Сега тук сме всички български общности от цяла Европа, под символа на обединението Дърво на Европа Стария бряст. И от тази година насетне, всяка година някъде в Европа ще събираме всички български общности. Защото българите се събират, които са зад граница, тези, които са в Англия, в Лондон, тези, които са във Франция, в Париж, но заедно до сега не са събирани. Не са събирани като българи. Затова
До година сме, може би, или в Лондон, или в Барселона, защото разбрахме, че там има най-големи български общности. Там ще направим така, че предварително всички да знаят, за да могат да се подготвят много по-отдалеч пътуванията, за да имат най-добри цени. Тази година го направихме много набързо, може би за месец и половина-два, но идеята беше да положим началото и да празнуваме тази годишнина. Избрахме датата 24 май, защото е най-големият български празник, най-светлият български празник. Ние в България много празнуваме и от България ще да дойдат още много хора, но на този ден във всеки град, всяко село, всяко училище празнува. Има много абитуриенти и много хора не можаха да дойдат. Но за нас е важно да празнуваме тук, в Европа, за да покажем на Европа и на света, че азбуката, кирилицата, на която в момента пишат над 300 милиона, е създадена от българи в България. Говоря за учениците на Кирил и Методий, които до един са българи. Кирил и Методий са направили глаголицата, а учениците им на база на глаголицата създават кирилицата. Така че това е българската азбука и ние това нещо сме го създали и като българи трябва да го рекламираме и да го показваме на света. Не знам защо до сега толкова много празнуваме в България, но пропускаме да го покажем на света, а се сърдим, че те не знаят факта, че тази азбука е създадена в България. До година на 24 май, тук ли пак да ви очакваме или в някоя друга столица? Някоя друга дестинация, някъде където има много българи. Това нещо ще го решим заедно с българските общности в контакта през интернет, както направихме всички конкурси до сега. И според желанието на всички ще бъдем някъде. Тук вече бяхме. Бяхме веднъж с Стария Брест, когато спечелихме Дърво на Европа. Сега втори път, за да положим началото на ежегоден фестивал на българите, събор на всички български общности. И от тук нататък някъде в Европа през годината българите ще се събираме. Не е казано, че ще бъде на 24 май, защото тази дата не винаги ще се пада неделя. Късмет е, че тази година е неделя. Добре, доскоро, до година или още тази година, може би, защо не? Може би тази Очакваме ви. Може би тази година ще се съберем в България. Ако успеем тези хора да ги върнем в България на един празник български, това ще стане един туризъм. Всеки един, който е на Запад, ако доведе по 2-3 местни да видят България, да видят корените му там на място, ние ще направим нещо голямо. Благодарим на община Сливен тази година за подкрепата, че имаме ансамбъла за народни песни и танци в Сливен и за това толкова хубаво сега. Благодаря ви. Благодаря ви и аз.